Вижте как го прави семейство Апенг. Те никога не купуват готови сокове. Този блендер може да обработва не само различни плодови и зеленчукови сокове, но и много други видове сокове. Използването на блендера Белвен също е бързо. Само за 5 секунди всички съставки се смесват старателно. Текстурата е гладка и кремообразна, без бучки. Горещо препоръчвам. Много е достъпен, много популярен в момента, наистина популярен и изключително лесен за употреба. Не се колебайте, поръчайте сега. Купете сега и се възползвайте от отстъпка. Честно казано, това е фантастичен продукт. Не го пропускайте, когато го видите. Първо, добавете ябълка и лъжица вода. Добавете още малко ябълка, след което добавете вода. Пасирайте внимателно. Пасирайте 2 пъти.